Здравейте! В тази поредица от видеоклипчета ще се опитам да обясня различни психологични проблеми, като стрес, гняв, тревога, самочувствие, депресия, агресия и така нататък. За целта ще използвам една специална теория, по-различна от обикновените традиционни терапевтични, психотерапевтични практики. Тази теория е създадена от американски психолог доктор Пол Добрански и различното в нея е, че тя използва визуализиран начин за обяснение на различен вид проблеми, т.е. с графики и диаграми, което прави много по-лесно разбирането на даден проблем и съответно в последствие неговото разрешаване. Ще започна с стреса, този вид проблем, защото смятам, че е сигурно един от най-често срещаните и доста хора са ми казвали, че изпитват, че го изпитват, нали, като проблем, какво е стреса и евентуално как да се справим с него. Но преди да обясня в конкретика точно какво е стреса и, нали, как да се справим с него, трябва да обясня някои основни концепции в самата теория. Така, нека да кажем, че това сме ние. Нали, това е човек. Това си ти все едно. Този кръг, той представлява твоята личностна граница, или т.е. твоята психология, границата на твоя характер. Т.е. твоя характер. Която граница съдържа вътре в себе си различни ресурси. И не става дума за, нали, материални ресурси, ами за чисто психологични ресурси. Това са неща като това са, нали, твоята емоционална енергия, т.е. емоции, положителни или отрицателни, или кои преобладават повече. Другия ресурс е твоя интелект и това са като цяло опита, знанията ти, уменията, вярванията и ценностите ти, идеите ти. И третия ресурс е способността ти за вземане на решения, т.е. това какви решения клониш да вземаш като цяло. По-градивни или по-разрушителни. Решенията се делят на два вида, градивни или разрушителни. Тези ресурси те се съдържат в твоята личностна граница, в твоята психология, в психологията на всеки един от нас. Нали, личностната граница, тя е като невидима сфера, така да го кажем, все едно около нас. И няма се предвид тук по-скоро, нали, езотерично като аура, ами по-скоро като нещо невидимо, но което реално съществува. И всеки един от нас има такава личностна граница. Тоест всеки има своя психология и свой начин за разпределение на този вид ресурси вътре в себе си. Колкото по-добър си в това, толкова по-добри решения ще вземаш в живота си, по-добре ще се чувстваш и по-смислен и по-качествен би бил живота ти. Идеята е, че тези ресурси също така имат някакво ниво вътре в границата ти, т.е. все едно тя е като вид резервоар, който ги складира и тези ресурси, нали, метафорично, ако трябва да са някаква течност, те имат някакво ниво, по-високо или по-ниско, в съответствие на това доколко силна и доколко, нали, съответстващо на размера първо на границата ти, колко е голяма, и второ, нали, колко е голяма или колко малка, и второ, до нейната здравина. И по здравина имам предвид това до каква степен има пропуски или пробиви в нея, и т.е. дупки в нашата граница. Т.е. ако имаме дупки в границата ни, евентуално тези ресурси, които се намират вътре в нея, много по-лесно биха се изчерпили навън. Нали, извън нея, и тяхното ниво би спаднало
Защо и казвам тези работи? След малко ще стане, нали, ще трябва да се разберат тези неща, когато смятам да обясня точно за самия стрес. Добре, нека да видим сега какво представлява стреса и евентуално как да се справим с него. Стреса наричаме спрямо тази теория отрицателна емоционална енергия, която е извън нас, т.е. извън нашата граница, в околната среда. Т.е. това ако сме ние, нали, това ако си ти, с твоята личностна граница, това наоколо е околната среда, нали, това са други хора с други граници, други ситуации и събития, нали, това наричаме под околна среда. Върху тях нямаме контрол. Значи нещата, които са вътре в нашата личностна граница, ние имаме 100% контрол на тях, докато нещата, които са извън нашата личностна граница, ние нямаме контрол на тях, пряк, директен контрол. Тоест над други хора, над нашите приятели, над нашите колеги, над нашата половинка в живота и така нататък. За да се върнем на стреса. Както казахме, отрицателна емоционална енергия, която е извън нас, той се дели на две подкатегории. Като цяло може да го категоризираме или квалифицираме на стрес, причинен от болка, или стрес, причинен от загуба. Тоест това са единствените две категории, върху които може да разделим стреса. И нали, стрес тук в случая наричаме отрицателна емоционална енергия, която е извън нас. И когато той нахлуе поради някаква причина вътре в нашата граница, поради дупка най-често поради дупка в границата ни, тогава, когато този вид стрес, болка нахлуе през нашата граница поради дупка в нея, тогава той се трансформира под формата на гняв. Т.е. болката става това, което наричаме гняв или ярост. Гняв, ярост, бяс, ядосаност, раздразнение, това са все синоними, които използваме, за да оприличим различен вид от този вид емоция, която тук в тази теория категоризираме като гняв. Тоест всички тези други са просто синоними на тази дума. Загубата, когато навлезе в нашата граница, се трансформира като се превръща в тревога. Тоест загуба, т.е. вид стрес извън нас, в околната среда, която успее да нахлуе в нашата граница, приема формата и ние изпитваме като усещане за тревога. И това пак са емоции като страх, уплаха, притеснение и така нататък. Влизат в графата категория. Идеята за тези двете е, че те лежат на спектър, т.е. тези двете са противоположни. Не са едно и също и ние не можем да изпитаме едното или другото, т.е. не можем да изпитаме и двете в едно и също време. Т.е. когато сме ядосани, ние не сме оплашени и когато сме разтревожени, ние не сме ядосани. Или сме малко повече ядосани, или сме малко повече разтревожени във всяка една ситуация. Това беше грубо просто обяснение какво представлява стреса, нали, откъде идва и как евентуално нали, нахлува вътре в нас и каква форма придобива вече, когато е навлязал вътре в нас. В следващото видео ще обясня по-конкретно какво може да се направи относно това, когато този вид стрес, болка е нахлула в нас и е предизвикала гняв или загуба, която е предизвикала тревога и какво е решението за подобен вид проблем.